вашия ден единствен и незабравим. Вие, Велик Ласков Лазаров, съгласен ли сте да сключите граждански брак с Веселина Красимирова Кузманова? Аз ще го кажа 3 пъти. Да, да, да! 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 Те са вече едно тяло, те са вече едно цяло нещо, което започва да живее своя собствен път и няма по-красиво нещо от това. Снимай, да, точно така. Семейство Лазарови, искам с силни аплодисменти да ги посрещнем тук, придружени от техните кумове. Аплодисменти! На здраве!